здравейте хора, днес е празника на Търново и времето е много хубаво, предпочитаха да бъдат гадно. Аз съм зад камера, здравейте. Днес ще правим един влог, който ще е по търновски влог от нашия лето, където ще прегия тук. Вместо сме на пътя. Разбито Търново. Вместо сме на пътя и е много шумно. Трябва някакви ремонти, политика. И ще покажем какво било в нашия град Търново, защото иска неговия празник. Но знаете, днес е 22 март. Има и Луна парк. Значи, днес се качихме този блок, който е от танците. И е ужасно забавен, има супер много идиотични. И сега ще ходим да танцуваме на концерта на Търново. Hello, I'm again. Това е нашия пряк път. Чува се нещо най-после. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал и да дадете един лайк, както винаги. Това е много важно, за да се развиваме повече. Yeah. Това е най-голямата пешеходна спирка в пешеходна спирка. Младен ДК-19. Пешеходна пътека, да. Ще имаме нека в Търново. Най-дългата. Как ти гледат хората, чуй? Say hi! Така че това ще имаме концерт. Ще имаме на малка страна, така няма никакво място. И не, да, ще предвидим. И ви ще ми това предвиване, което ще бъде не за мен. За мен да, защото ще ми се смея отдолу. Знам, много добър приятел съм. Толки да влизи с кадъра. Виктор! Вики! Кой ще да казваш? Кой искам да кажа? Искам да кажа да се абонирате и да дадете един лайк. Точно ти. Видяхте ли как бяхме на сцената? Половин час бяхме така. Вижте тук керамики. Е, ха, искам да се взема, виж какво яко.
Вау! Мамо, ще ми вземеш от акула. Потрай, мамо, потрай! Ото свети. Мамо, това се мърда! Нашето такова беше най... Качихме се на ей това, сега ще ви го покажем. Беше много яко. Не, от първия път не са в такова, защото не намерихме място, взеха ни веднага. Сега ще се пуснаха за втори път. Що целиш толкова с нагоре? Спечели ли нещо? Не. А Искра? Искра, какво казах? Искра спечели това. Еха! Не е изживяно детство. Ето тези топчанца, които тя спечели, защото беше много крива и нещо спечели. Те кат, дай да дадем нещо и те даваха това. Аз ям картофи, имаше и кебабче, ма го изядох. Картофи. Ще е цвеки, аз цвеки такова ми. Виж, че да правим гимнастика. Взел, че на гимнастика. Здравейте хора, днес е 27 март и с Искър ще ходим да снимаме за... Хубав фотография домашно. За първ път първото ни домашно, което е да снимаме за нашия много хубав град Велико Търново, емблематична сграда. Искър в момента още е цялата схваната, алергични реакции и глупости. А, това е ден, аз мога само това да ем да пия, той е... Изключих се, трябва упражнение за почки, но това е ужасно вкусно. Той е само мръсна храна. Няма да получи почки. Коти. Ами вижте точно къде са сложили кола. А? Аз акам. В храсти съм буквално. Ето Гарга Баир. Там ще ходим скоро, тогава пак. Е, иска на накъде ще да снимаме тази църква. Цветичите с машиници. Но нямаме време. Изпуснахме два автобуса точно пред нас. Се бързахме. И да наподмина и замина. А тук ще отиваме на тази спирка, само ще кажа, че тръбата вчера била наобратно. И тъкмо идваме към тука и мина на 20-ката и тя замина. Днеска сме в Китай. 15 април. Тапаме чипсо с кариера.
Това е, това е нашата голяма маска в Саказоки, бейби! Снимам ли? А, няма, не снимам. А, снимам бе, рекординг. Така, хора, това беше всичко от този влог. Сега нашето шоу е на един пост. Ой, Вена! Ти жива ли сме? Така, че не беше песен. Той е студент, той е спаньол. Сега имаме един нов приятелка. Излай. Йо! Аз съм Арми. Искам да кажа, че се прощаваш. Нали? Ето, може да унирате. Ето, като дадете ти лайк. Как ще ми бяхаш, като... What? Дадете. Аз удара теб! Ето тук може да се абонирате. Ето тук да... Гледате по-бо предишното видео. Да. Къде го? Къде го? Тук е. Тук е. Ага. И това е Марко. Абе, айде, чао. Ха-ха!